е най-продаваният удароустойчив телефон през септември месец в Green Mobile. И без да изненадаме никого, разбира се, победителят е Oukitel WP210. WP210 не е просто здрав телефон. Той е премиум ръгет модел с дизайн, който рядко ще видиш. Кожен гръб, метални рамки и вграден пръстов отпечатък в дисплея. Луксозен външен вид, съчетан с топ издръжливост. При основните характеристики имаме 8800 мАч батерия, която издържа с дни, и 45 вата адаптер за бързо зареждане, който е включен в комплекта. Процесорът е MediaTek Dimensity 8200, 12 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Стабилен, бърз, с огромно място и се справя с всички тежки приложения. 6,7 инча AMOLED Full HD+, 120 Hz. Камерите също са впечатляващи. 108 мегапикселова основна, 32 мегапикселова селфи и 2 мегапикселова макро. Сертифициране по IP68, IP69K и има военен сертификат. Ударостойчив, водостойчив, прахоустойчив. Това е Oukitel WP210. Телефон, който доказва, че здравината не трябва да е минус пред дизайна. Наличен е в greenmobile.bg, официален представител на Oukitel за България. Би ли си го купил? Сподели долу в коментарите и не забравяй да ни последваш за още интересни видеа.